лошото оставихме зад нас, но времето издига клони от страх и суета. Живи сме, а дали сме будни за света? Как ще помогнеш на този свят, а не познаваш себе си? И колко пъти вече извървя, а се оплиташ се в лъжи. Сърцето е в една посока сме и води ни натам безкрайността, където можеш ти да срещнеш себе си или режири своите дела. Една душа, целта една е отвътре реалността. Една сълза ме събуди, пречисти ме. Как ще помогнеш на този свят, а не познаваш себе си? И колко пъти вече извървя, а се оплиташ се в лъжи. Нека да потърси в сърцето си, иска да дава любовта, и нека бъде вече истински, за да